Първите отбори в България, отбор с много традиции, с много публика. Обичам отбори, за мен е чест да водя такъв отбор. Благодаря ви, колеги. Имате думата за въпроси. Трибуна Пловдив. Какво бихте казали в този момент на феновете, които подхождат с недоверие към вас и така, не виждат във ваше лице човек, който трябва да води Ботев? Да ви кажа често, аз го приемам това, което казват феновете за недоверието, но едно нещо ще ви кажа. Доверие не се купува. Доверието се постига с работа и поел съм тази отговорност с моят щаб, за да дам на хората това доверие и след когато някога си тръгна, искам да остана в Ботев, защото тук е уникално за работа и да се направи, да кажат хората, този човек с неговия щаб постигнаха успехи. Ние сме много радостни, че е бил треньор на Ботев. Стандарт. Господин Митов, успяхте ли вече да гледате записи с мачовете на Ботев от този сезон? И ако да, вижда се, че класа липса на доста места в отбора, но защо го няма сърцето? Как ще го върнете сърцето в този отбор? Наблюдавал съм за мачове на Ботев. Даже имах и контрола с отбора на Ботев в Бургас и Директна. Аз няма да говоря за какво е било или няма класа. Няма да чуете от мен това нещо. От днеска гледам само напред. Какво е било, не ме интересува. Нормално е и колегата Ники Косо, който е бил преди мен, да иска Ботев да е в най-добрия отбор, да бие всеки матч. Някога не се получава. Нали? И мене ме интересува от днеска натам. Искам, както публиката тя се обича отбора, но още повече и да радваме хората. Като радваме хората, като видим щастливи лица, тогава вече сме върнали това, което Ботев трябва да бъде. Имам идеята как да го направим с моят щаб и ще го направим. Иначе няма да дойде. Аз съм амбициозен човек и както и Мариан Христов и Алекс, идваме тук, за да само да се развива Ботев и да върви нагоре с... Искам Ботев да го виждам след водещите отбори. Марица. Тази връзка, гледайки напред, къде виждате резерви? Къде са нещата, които най-много трябва да пипнат, както за начало? Ние имаме, за мен не е лош потенциал, който имам. Примерно ще ви кажа веднага какво е хубаво. В момента имаме 6 национални състезатели, които няма да бъдат тук до сряда. Трябва да се радваме, че Ботев има 6 национални състезатели. Нали? Малко ми е неприятно, защото искам да работя с тях, но мисля, че не е толкова и точковия актив е добър и... Да, ще искам да има на постове малко конкуренция, където мога да пипнем. Но не на всяка цена. Като се вземе футболист, този футболист да е водещ футболист и да дърпа Ботев нагоре. Освен това, как ще отговорите на критиките, че сте човек на един от собствениците Румен Чандъров и че едва ли не ще бъдете маша в неговите ръце? Това е много хубав въпрос. И да бех ви карал да ми го зададете, не ще ми зададете така. Сега искам едно нещо пред вас. Знаете, аз винаги съм бил коректен с журналистите и не се крия от журналисти и винаги мога да говоря. От дете, лошото е, че ще говоря за себе си, от дете до ден днешен никога не съм имал човек зад гърба си. И като футболист, и като треньор, всичко съм постигнал с работа. Господин Чандъров го познавам от една година. Бях без отбор. Един мой приятел, който познавам от доста години, Румен Павлов, ми каза, септември търсят човек, що не дойдеш да работиш, като ти излезе нещо, ще отидеш. Отидох, даже тогава господин Чандъров ми каза, аз не вярвах, че се съгласиш. И тази година, когато съм работил, нали, от нова година бяхме в Разокно, си бях същия отбор, това ми е запознанството с господин Чандъров. Предполагам, че ме слага тук треньор за работата ми. И другото нещо да ви кажа. И го запомнете, повече няма да го казвам, защото ще стана банален. Няма шанс някой да ми се меше в работа. Няма шанс. Казвам ви го директно.
Не съм от обичаните треньори и хора, защото съм казал всичко право в очите. Да, мога, винаги слушам мнения. Това е нормално. С екипа ми, с директора. Последното решение го взимам аз. Някой да ми каже, трябва да играе то, не то, тогава веднага си тръгва. Бъдете сигурни в това. Изпитал съм го на гърба си като футболист. Който ме познава, знае, че това няма как да стане. Може да допълня въпроса, кога знаете, че ще сте старши треньор на Ботев Пловдив и на кое е решението? И господин Мадански, казахте почти единодушно. Ще кажете ли кой е бил против? Почти единодушно казах в гледна точка на това, че забавихме решението си, това имах предвид, защото не е тайна, че водихме разговори. Разговори, казвам, не преговори и с други треньори. Аз лично съм разговарял с Ферарио Спасов, с Христо Янев, но решихме, и аз подкрепям това решение, че профил на треньора в този момент, който търсим, е Николай Митов. Имах, понеже последния мач с Локо София, който изиграхме, преди 2 дена преди матча, господин Мадански ме потърси, говорихме, каза ми, че говори и с други треньори, също и моята кандидатура. А също ми го каза и господин Чандъров. И вече, след като бе решено, че бе казано, че Ботев ще има нов треньор, след матча с Локо София вече почнахме да разговаряме. Стандарт следва въпрос. Господин Митов, спортният директор господин Мадански ви похвали, че сте залягали над образованието след края на футболната кариера. А освен няколкото отбора, които сте водили, имате ли специализации в чужбина, в някакви отбори или при по-известни специалисти? Имам, но не съм ги коментирал и не съм викал Хари Редна, Авраам Гран. Да ви кажа честно, това даже не искам да го кажа. Интересно е. Да, и в Италия съм бил в няколко отбора, където също харесвам и тактическите. Той е един от хората, който... Не мисля, че трябва да се парадира с това. Ако един човек иска да се случи, извиня, че те прекъсвам, всеки ден може да се случи, и да, ходил съм. То доста. Един от хората, който като е без работа си плаща и пътува. Аз знам много примери такива. На 2-3 пъти беше в Италия. Пътува и гледа. По собствени средства. Интересува Помагат и приятели, не само от богат. Да. Помагат и приятели. С помощта на спонсори, да кажем. Така че в това отношение... Добре, господин Мадански, казахте, че има треньори в България, с които не бихте работили. Ще им назовете ли имена? Не, никога. Би ги назовал, но ако някой от тях дойде, а мен ме няма, вие ще го разберете. Други въпроси. Трибуна Пловдив. Набелязали сте, господин Митов, набелязали сте вече футболистите, с които искате да подобрите качеството на Ботев? Заговори се за двама футболисти днес, Иван Бандаловски и Валерий Монахийски. Има ли нещо вярно в тези спекулации? Гледаме футболисти, в интерес на истината, но аз мисля, че е коректно, когато дойде футболист и подпише договор, тогава да ви съобщи. Да, гледам. На кои позиции? И той преди 2 дни господин Мадански каза защитник, нападател, гледам също. Пловдив дерби. Може ли някакво дума за Алекс да кажете как се приехте на него, как сте го чули? Значи, преди година и половина аз ходих в Сенегал и наблюдавах футболисти, млади футболисти. Той е млад човек, който обиколи от доста школи. В Испания е бил също много добра работа и вече много амбициозен. Той също ще помага и на школата, когато може. Той ще е с голям опит към школата и така, че исках да имам човек такъв в щаба си. Може ли аз да се намеся малко да представя другите хора, за да можете да